Старт на обучителната програма Каолин Академия 2025. Програмата ще премине през няколко интересни и актуални теми, които грижливо селектирахме след обобщаване на обратната връзка от участниците в миналогодишната академия и релевантността на темите. Ето важните акценти. 1. Управление и мотивация на екипи, които постигат високи резултати. Обучението ще се реализира през лицензиран инструмент, насочен както към сплотяване на екипите, така и към рафиниране на подхода към работа, координацията и способността за оптимална комуникация. 2. Създаване на среда за иновации или споделяне на знания. Това обучение ще противопостави идеи, възприятия, като по този начин ще провокира творческо мислене, споделяне на неограничени концепции и ще събуди предприемачески дух. 3. Изкуствен интелект. Как да се справим? Какво означава изкуствен интелект? Какво може и какво не може да се направи с изкуствен интелект и как да се използва добре? Как изкуственият интелект ще промени работата ми през следващите години? Какво най-добро мога да извлека от него? 4. Аз човекът извън изкуствения интелект, близо до природата. Противоположността на изкуствения интелект, където природата управлява всичко и всеки човек следва и остава човек. Традиции, вкус, възприятие, природа, човешка пълнота.